Днес е много специална седмица, започва рекламна академия, за която вече закъснявам официално и за която специално се в България. И е супер интересно, така че ще ви държа в течение. Здравейте хора! Аре кажи го, кажи го. Не ще кажеш това още много съм място, не знам колко. Не знам нищо за него. В момента пуска списъците с отборите и тематиките, стискайте направите. Разбрах къде да търся. Поставя и... Фокус си. Сега. Ще ви тръгне всичко. Здравей! Ама аз ще участвам. Участваш ли? Да. Ти какво правиш? Имаш ли видео? Снимам видео. Добре, ще няма да видео. Ретейлъри ми е екипа. Имам супер як монитор. Трябва да се запознаем след един час с екипа ми. Дамата са супер готини пичаги, на които ми се работи. Сега отивам да намеря моите хора и да обядваме. Чичоза, какви са вашите очаквания за тази рекламна академия 2019? Когато сега отидете в залата, в която сте разпределени, всеки е видял в таблицата, има посочена зала. В и половина трябва да бъдете пред тази зала. Окей, имате 2 минути да стигнете до залите. Шаблони се, разбира се, не скачайте. 3,5 менторите ще ви чакат пред вашите зали. Ако някой вече има проблем, липсва и да Ами официална рекламна академия започна. Нека най-добрият победи. Това е Бог, да. Така, супер притеснен съм, защото не знам какъв отбор ще ми се падне, но в същото време ми е супер такова готино, защото ще се това всяки нови хора. Надявам се с супер големи ключове, защото с тези хора ще работят следващите 3 дена адски много и ако не са готини, ще е супер трудно да направим каквото и да било. Така че... Това е първият човек, който знам, че ви в отбора. 68, заключено, нали? Здравейте, отбор номер 14! Наредихме си залата и започваме първият брейнсторминг и да направим брейк и да видим къде ще стигнем. Българите какво точно, защо вярват на българската традиция, нали? Той идеал си е. Не сме го мислили. Но просто като... Окей, имам готин екип, хора, които им се работи, което е супер готино. Имаме доста добър казус за решаване и доста работа, но следващите 3 дена са супер натоварени, са супер много бачкане. И се надявам да се спотим с тия хора, да створим нещо добро. Окей, ден първи официално приключи, изписахме дъската и не ни стигна. Свършихме доста работа, не знам дали е доста, но съм доста изморен. Пие ли сте чай от матча? Не знаете кога е матч? Аз също. След 3 дена, ако не сте разбрали, значи не сме свършили работа като хората. Аре, пичове! Болно начало ден втори и в момента трябва да отида да отворя офиса там, в стаята, която ми е окей. Защото съм отговорник за ключа и реших, че това може би ще е единствения мотив, за да мога да хода на време. Понеже рекламираме чай, трябваше да изполучим всички конкуренти и ето ги при нас. Видим какво ще направим ние. Нали така? Нали така, колеги? Какво става? Мина половината да направихме 10 000 брейнсторминга и измислихме някакви готини неща. Надявам се, че са готини. Да ви покажа малите ми срамежливи колеги, които са крият от мен. И това са бъдещите шампиони на рекламна академия, така че ги гледате с респект. След почти 24 часа работа по прив и скучни части, които не обичам, въобще най-сетне дойде интересната част, където почваме кредити честа и би трябвало да сме супер добри, защото все пак това не е силата. И поне мен, на вас не знам каква е силата. Почвам да се вдъхновявам, което е хубаво. Ще се видим скоро в новото свят на Рози. Окей, примерно.
ден. Тежко. След колко вече 14-15 часа работа сме супер изморени, супер много работа свършихме и е време да си ходим, защото вече не се издържам. И само малко от нас останахме. Така че една хубава почивка, последен сън. Сън, не знам колко ще съм, защото ние представяме и работи да правим. Но следващите 40-50 часа офсета ще си видим утре, защото не мога вече и да... Трети и втори ден, не знам кой е последният ден, в който може да бачкаме. Имам чувство, че някой закъснява и още не е дошъл, а пък вече минаха 3-4 часа. Няма значение, имаме 100 000 работи да правим и закъсняваме, както винаги. И ще е много тежък ден. Следващите 25 часа ще са убийствени. Не ми се живее. Наскоро. Да. Ден втори почти свършва. И почвам в началото, защото имам чувство, че сме объркали нещо. Почвам отново да видим дали ще не стигне времето до утре сутрин. Ако трае. Да, тежко. Цял ден бяхме супер мъртви и най-сетне се едно, че се активизирахме и нека ви покажа обстановката. Конкуренцията ужасно снимат реклами. Всяка една дума може да се съвани с друга. Аре! Чакай! Ами ако се единим видеята... Ами ако се... Намираме си ресторант. Да визуализирате го според мен някак просто да се напрегне на път. Почва ги е трите. Чай да скоча, чай да кувам, чай да се пусна с гифчетата. Като всеки гиф изглежда по същия начин. Чай да скоча, отдолу ти е визуализацията с гифчето, забавното и тук в този ъгъл ти е продукта с лого и всички неща, плюс с Easy е Easy. Това. И това е визията на всеки един такъв. Започва с това и преминава през другите и изглежда по един и същи начин. Чуно е. Да. 8 часа вечерта е, остава 12 часа до голямото начало на края. И сме по тегати парата. В момента започва най-трудната част от референтната епидемия, където трябва да направиш абсолютно всичко, което не си направил предните 2 дена за една вечер. И останалите са малко изнервени, нормално е. Но имаме готини идеи, които се надяваме да развием да стане нещо яко. Искаш да кажеш нещо, защото утре ще презентираш и трябва да пребориш сценичната треска? Нямам вече да кажа, очаквам да видя минути. Окей, скоро! Окей, 11:30 в четвъртък, след колко 8 часа и половина трябва да сме си предали презентацията 9, която не е направена, не сме презентирали, не сме репетирали, няма да правим клипове и още 100 000 работи и дизайни и 100 000 неща, но в момента след тези хубавци отиваме да си търсим място за през нощта, където ще правим презентация. Да видим как ще протече най-епичната нощ. Вече сигурно 15-20 минути разискваме в какво да отидем тази нощ, дали да е в бизнес станция, дали да е в Subway или в някой ресторант и не може да се разберем, защото сме организирани, защото не сме изморени, защото сме много сплотени. Ехе! Какво става, фенове? Намерихме си място, като помните Селендури, се нанесохме в АМВ, в което ще пачкаме цяла нощ и след няколко часа трябва да презентираме. Та... Стискате пази, защото ще умрем. Ще умрем ли? Ще умрем.
Това, да започнем с това вече. И в момента ще пробваме матча, която смърди ужасно. Много гадно мирише. Разбрахме, че продуктът ни мирише гадно. По принцип, този, който продаваме, ще е като студен чай и ще е супер вкусен и сладникъв и полезен. Това тук е гадно. Може ли да помериш как мериш в чашка? Много травматичен спомен дойде. О, психологията. Включи се. Горещо ли? Май, това няма никакъв вкус. Ама не, пари ли много, кажи? Не, ще ти остави драматичен вкус. Нещо съм раздвоена сега. На зелен чай. Какви сте сладки? Честно казано. Нищо по-различно. Аз остана отгоре да се Свети Валентин. Мина. Абе хора, не е толкова зле. Има вкусно зелен чай. Не е толкова зле. Снимай ги трите как пият от сламката. В момента мислим как да подкупим журито утре. В момента си употребяваме нашия чай, който да им предложим в упаковка, която ще направим утре от това шишенце. И изпробваме студения чай. Аз това не съм сигурна дали изобщо трябва да... Мони, какво ще кажеш за рецептата? Уникална. Страхотен вкус, иновативен. Не сте виждали подобно нещо. Измихте ли си рецепта преди да приготвите вкуса за журито? Преди по-широко скроен. Вестиен са. Ние сме... Някой ще ми помогне ли? Камерата. Дай сега е мой ред. Ми стана забавно. Какво е студен чай матча? Не мога да пазя. И това ли пробваш? Пак ли ползваме сламка? Но пак съм объркана. В началото ти влиза много едно такова. Ама после каза, става много без да съм още става приятно. Май толкова. Гадост не. Ми не, смисъл в началото да, но после много е странно. Някой ще пробва ли да дай. Краси! Нещо с мен не върви. Не в началото. Не, май. Студения чай по принцип си е безвкусен. И той е безвкусен. Пробвай го. Чакай, тя като гледаме разредена. Да, ще бухва. Слагаме кокосови парченца. Повече това. Това мълчание! Много неща. Искаш ли да пробваш? Като лате без мляко, с кокос, от кокосова вода или малко матча. Уау, ме ми хареса. Да, защото им вкус само на кокос. Те няма да се сетат. Опитай. Да, няма. Имаме на матча? Трябва ли? Да. И като други Хубаво е, те няма знаят, че е кокос. черпат се и се намачват. Много добро. Интересно е. Интересно е. Няма да Да знае. помня за някакъв. Няма знаят, че е с кокосова вода. Супер. Ема сега Варяме трябва го да и спрете запазим това да ли? пиете. Да, соло е. Да, Продължаваме да правим питието на съдиите. чай. Не, чакай, нека или как? Добре, първо искате ли да ви... Нека се смеете. По стара рекламно-академска традиция, последните часове на утрото, което вече се разведелява, остават само двама човека, за да направят цялата презентация от начало, за да подарят всички важни неща, за да научат всичко, което трябва да презентират и да свършат цялата работа, която отбора не е успял да свърши. Но всъщност в момента няма как другите да похванат така или иначе, така че това са някакви финални неща, които правят всичко и ще е доста забавно, доста напрягащо и доста работа, така че ви остана за да мога да се съсредоточа и да видим какво ще видите след малко, дали сме успели. Какво правиш? Плувам. Какво? Плувам! Къде? Къде ти избереш в войната? Така, да ви пусна нов апдейт.
минаха не знам колко часове вече. Нещата са много зле. Не мога да се справим сами. Започваме доста оптимистично, но дойде реалистичната част и ще щупим презентацията. И ще го дарим яко на лигня. Може да спечелим Рекламна академия с лигня. Аз вярвам, че може да спечелим, независимо от подхода. Важното е, че монката Стенаха се иска да презентира. И каза, че ще е най-добрият презентатор на Рекламна академия. Ето, съгласи се. Доброто, фенове, имаме супер ожесточен спор с Мони, защото се прави на мангал. Защото ти си прави мангал. Не, за това, защото... Няма значение, няма да ви обяснявам глупости, но 7 часа сутринта ние сме в Нов Български. Точно преди 25 часа бяхме пак тук. 23 часа. И сега трябва да се излагаме, защото презентацията ни е ужасна. Но ако направим супер добро презентиране, в което аз вярвам, защото с Мони ще разбием и... просто ще разбием презентацията. Това е нещо, което може да ни спаси. Ще видим Поле как ще реагира, като види всичко, което сме направили, ужасно. И да, до скоро. Отивам да си ми завидя. Не бело. Защо? Защото живеем от тези дни. Да, вярно. Окей, мина Рекламна академия. Остава 10 минути до нашата презентация, за която потувахме с Мони и бачкахме толкова много да изкарям от года. И бях доста отчаян, със сигурност си мислех, че нямаме шанс. Но преработихме нещата, разказахме си презентацията и се оказа, че доста готино всичко това, което правим. Така че аз отново имам надежда. Или пък не ми пука. Доволен съм, че направихме нещо готино, нещо свестно. И що горе го направихме достъпно за хората, които ще чуват за това нещо. Идеята е, че след малко сме на... как се казва там, където ги убиват хората? Абе след малко отиваме на клада да горим пред острите и жарки очи на журито, да видим какво ще кажат те. Хора, презентирахме и беше брутално, просто избухнахме и беше супер диво. Имаме един час почивка, в който искам да спа, защото не съм спал 100 000 часа и направо ще умра. Трябва да разберем дали отиваме на втори кръг, където пак ще презентираме и пак ще е яко, но не знам, дори да отидем на втори кръг, ще съм доволен, защото забавах са супер яки хора и ще ходя да спя, което е доста яко. Лъже, иска да ходи на втори кръг. Аз искам да ходя на втори кръг, но дори да ме отидеш ще си кажа, окей, отивам да спя, което пак е доста... Спи, за да спечели. Overachiever. Не знам, ще видим. Каквото стане, яко е, че се случва с всяки колеги, всички сме успех и всички са искам аз да спя. Но, стига се снимал, Да, ето ги колегите, тихо ви казах. Да. Сега ще ви покажа едни специални аутсайдери, искам да видя. Сте готови да продължим напред? Хора, сега е нашия момент. Ритейл, финалист, отбор номер 16. Вие презентирате четвърти и лекарства и хранителни добавки, финалист, отбор номер 19. Здравейте! Както вече казаха, наистина това е евала за работата. Знам, че никой от вас не спал в тази зала. Тая нощ много презентации. Моя съвет към вас е, сигурно сте го забелязали също, че работата в група е много важна. И това понякога може да спъне нещата за доста време, което вие нямате. Така че мисля, че нещо, което сте научили, може би, че в рекламата трябва да се работи в екип
иначе няма как да станат нещата. Същото, което вече колегата каза, ресърчът е много важен. Видяхте, че най-силните идеи са тези, които са подкрепени с факти, ходили са, разпитвали са и се обосновават на тези факти. Не са просто готина идея, защото звучи добре. И още един съвет, пишете хедлайни, пишете, записвайте си мислите си, опитайте се да се изразявате кратко и ясно, за да могат да ви разберат и другите. Ево, 6. Аз останах последен и вече малко се колебая какво точно можете да предпочитате. Две неща основно искам да ви кажа. Първото е, искам да съм сигурен, че всички в тази зала си дават сметка какво сериозно напрежение преживяха през последните дни и как успешно преминаха през него. Което не е никак ясно. И на доста тук от колегите ви посъветваха да се учите и да напреднете така в занарията. Да, учете се, но аз бих ви посръкал и да бъдете готови да се отучите от нещо. Бъдете любопитни, опитвайте се да гледате на нещата под различен ъгъл, защото понякога не знаеш от кой ръкав ще изкочи колко заки, две пътечета. Не се сещам как мога да увъртвам повече, така че ще карам по същество. Отбор номер 3. Още по-важно! Вие направо ме опитате. Много е готино. Има и допълнение. Много яко е. Много яко там. Глед, какво правите? Да не се ли чувстваш отдъл, че няма подарък? Окей, официално Рекламна академия приключи. Аз съм супер щастлив, супер доволен, но по-късно ще ви разкажа какви са моите впечатления. Отиваме за последни снимки с отбора, който беше супер готин отбор, супер готини ментори. И мерси, Крис, това беше поредната супер яка академия. Благодаря ти, че правите нещо готино за всички нас, студентите и хората, които се интересуват от това. Така че да, скоро. Нещо, с което съм супер горд, е, че успях да събера третия пореден стикер на Рекламна академия и станете част от това велико събитие за мен. Вуаля! Рекламна академия беше седмицата, която чакам една година и ще чакам още една година с нетърпение. И ако решите да се абонирате в канала ми, очаквайте следващите понеделници Рекламна академия 2018 и 2017, защото дори тогава снимах. Също така в петък продължавам да си качвам поредицата от оцеляването в Родопите. И когато всичко това приключи, очаквайте приключенията в Ибиса, в Палма де Майорка, в Испания и да, до скоро!